написва истината и напуска вестника. Ден по-късно в същия вестник излиза статията, но на края на вестника има следното заглавие. Колегата журналист Ивайло Иванов е намерен убит. Значи всичко това е, пак казвам, много наивно, вторично, по-детски написано. Принципно това е възможно да бъде основа за игрален филм. По този синопсис може да се направи филм за млад журналист, който отначало за парите, за да сваля гаджета с парите, да ходи по скъпи заведения, да си купи кола, пише каквото му кажат всекакви, но в един момент нещо прелива чашата. Обаче да видим какво прелива чашата. В една от случките убиха журналист и там, за да вземе малко парици, той си замълча, че е открил кой е убиеца и какво се е случило. А след това, че някакви изсипали тир в язовир Искър, там това приляча. Да, а всъщност логиката е обратната. Разбираш ли ме? Други думи да си представим от негова гледна точка. Това, което, ако този му е приятел, журналист и така нататък, и убият приятеля му, или ако го познава негова приятел като почтен журналист този, убият негов колега, би трябвало това да прелее чашата. Защото тира те вече го изсипали. Тира, кой ти гледа, у нас всичко освиниха и без това. Разбираш ли? Да, ясно. Други думи за тази история с неидеалиста, който нещо го преобръща, внимавайте в кой момент и какво ще го преобърне, с каква мотивация. Искаш твоето ли да види? Ако може. Да,